Ако по-често приемаш усещането, че желанието ти вече е изпълнено, ще станеш господар на съдбата си. Невил Годард. Тези думи не са просто вдъхновяваща мисъл, те са духовно заклинание, изречена от един от най-мистичните и в същото време най-рационални умове на 20 век – Невил Годард. Тази фраза е код. Код към сила, която древните магове са наричали с различни имена – вътрешната реалност, вибрация на съдбата, огън на съзиданието. А в днешно време ние го наричаме законът на предположението. Вероятно сте чували за проявлението, визуализацията, силата на намерението. Но въпросът, който не дава мира на търсещите, остава. Има ли наистина сила, толкова могъща, че да може да превърне една мисъл в материя? И ако да, защо не я владее всеки? Днес няма да си играем с повърхностни мотивации, а ще навлезем дълбоко до онзи слой на реалността, където магията, подсъзнанието и науката започват да се преплитат. Истината е следната. Законът на предположението не е позитивно мислене. Това е ритуал на ума, който разгръща реалността според вътрешната ти вибрация. Когато влезеш в състоянието, че нещо вече се е случило, дори само за минута, изпращаш команда на света и той се подчинява. Не защото си мислил позитивно, а защото си влязъл в ролята. За подсъзнанието няма разлика между истинско и представено. Затова законът на предположението работи не с вяра, а с въплъщение. Но откъде идва тази идея? Кой е Невил Годард, човекът, когото мнозина днес наричат учителят на учителите? Приготви се. Защото това не е просто история за някакъв човек. Това е историята за това как да създадеш света си, всеки ден, с всяка мисъл, с всеки миг. Невил Годард не е просто мистик, а пророк на вътрешната реалност. Роден в Барбадос през 1905 година, макар и скромен на вид, Годард се превръща в един от най-радикалните мислители на нашето време. Човек, който превежда библейските текстове не като религиозни притчи, а като инструкции за сътворяване на реалността. Годард не просто говори за вяра, той учи на вътрешно въплъщение. Цялата му философия се основава на нещо просто, но разтърсващо. Въображението създава реалността. Не желанията, не молитвите, а онова, което вътрешно преживееш като вече реално. Ако приемеш чувството, че желанието ти вече е изпълнено, светът ще се подчини. С тази идея той променя хиляди животи. Невил учи, че не трябва да искаш, а да усещаш, че вече го имаш. Че не трябва да чакаш доказателства, а да ги създадеш отвътре. Да не се молиш на Бог отвън, а да го активираш в себе си чрез сила, наречена предположение. Попитай себе си, как щеше да се чувстваш, ако вече имаш онези пари? Как щеше да се чувстваш, ако вече си обичан? Как щеше да дишаш, ако вече си на мястото, което искаш? Открий това чувство, влез в него, изпълни се, живей го. Това не е игра на ума. Това е съзнателна промяна на вибрацията, която задейства невидимите сили в реалността. Невил ни учи на още нещо ключово – да живеем в края. Да не мислим как ще стане това, а да обитаваме вече сбъднатото. И когато умът се настани в реалността на сбъднатото, тялото, действията и обстоятелствата се подреждат автоматично. Светът не може да устои на този вътрешен магнетизъм, така се написва собствената реалност. Не с контрол, а с вътрешно превъплъщение. Ами ако вътрешните ти разговори са всъщност заклинания, които пренаписват живота ти? Невил Годард е вярвал именно в това. Той учи, че твоите мисли не са просто мисли, те са сценарии. Всяка вътрешна реплика, всеки малък диалог, който водиш със себе си, е като шепот към Вселената. А Вселената слуша.
Когато съзнателно режисираш вътрешните си разговори, когато започнеш да си говориш като човек, който вече има това, което желае, започваш да програмираш не само ума, а и реалността си. Но тук идва нещо още по-радикално. Невил вярва, че можем да пренапишем дори миналото си, чрез силата на въображението, чрез ревизиране, практика, в която преживяваш минали събития по нов, по-добър начин. И не за да създадеш заблуда, а защото ти задаваш смисъла, преправяш ги вътрешно и те започват да резонират по различен начин с бъдещето ти. Минало, настояще и бъдеще, според Невил, са прожекции на вътрешни състояния. И ти можеш да ги режисираш, да ги пренапишеш, да ги оживиш отново, но този път така както ти искаш да бъдат. Но нека се върнем в началото. Като дете си гледал света през други очи. Помниш ли? Защо небето е синьо? Дали има хобити в планините? Мога ли да пипна еднорог? Въображението ти е било всичко. Ти си живял в магията на вътрешното преживяване. И тогава нещо се случва. Порастваш. Започваш да вярваш, че реалността е твърда, че има правила, че желанията ти са наивни. Дядо Коледа става смешен, въпросите излишни, а чудото нереално. И някъде там си забравил как се създава реалност. Но сега, когато отново се докосваш до мъдростта на Невил, не можеш да не си спомниш. Истината е, че все още можеш да го правиш. Да мечтаеш, да вярваш, да предположиш, че светът ти се променя, само защото си го почувствал. Цялото учение на Годард се върти около това. Ако вътрешно го почувстваш като реално, то ще стане реално. Но нека влезем в сърцевината на всичко това – законът на предположението. Какво точно представлява той? В най-чистата си форма, законът на предположението гласи: твоите убеждения, емоции и вътрешни нагласи моделират реалността ти. Годард ни призовава не просто да си мечтаем, а да надхвърлим желанието, да престанем да искаме и да започнем да живеем така, сякаш вече го имаме. Представи си, че засаждаш семе в плодородна почва. Почвата е твоето предположение, дълбоката вяра, че желанието вече е факт. Оттам нататък реалността няма избор, освен да поникне, да се разгърне и да се превърне в преживяване. Това не е мечтаене. Това е вътрешен акт на сътворение. Най-просто казано, предположението означава да почувстваш и да преживееш желаната реалност като вече съществуваща. Да не питаш дали ще стане, а да започнеш да се държиш, мислиш и усещаш така, сякаш вече се е случило. Може би сега ти звучи като поредната форма на позитивно мислене. Но нека ти покажа разликата. Желанието е пасивно. То е като да хвърлиш монета в фонтан и да си пожелаеш нещо. Надяваш се, чакаш, молиш се, но ти не участваш активно. Предположението е нещо различно. То е активен ритуал на съзнанието. Когато предполагаш, ти не мечтаеш, ти влизаш в роля, ти въплъщаваш чувството, че си вече този човек. И тогава светът се преструктурира, за да ти пасне. Желанието те кара да чакаш промяна. Предположението те кара да я предизвикаш. Не чакаш твоят кораб да дойде на пристанището, ти влизаш в него и започваш да го управляваш. Законът на предположението не е пасивна надежда, а съзнателен акт на вътрешна алхимия. И ако вървим по този път заедно, ще ти покажа как точно да го приложиш, стъпка по стъпка. Освен това ще ти споделя за един предмет, който може да ти помогне процесите при теб да се случат много по-бързо. Как да приложиш закона на предположението в ежедневието си, стъпка по стъпка. Вече разбираш концепцията. Но как да й дадеш живот? Как да я вкараш в ежедневието си? Истината е, че проявлението не е еднократен акт, а ритуал на съзнанието, който се повтаря, докато реалността капитулира пред новия ти вътрешен свят.
Ще ти дам специална програма от 11 стъпки, затова абонирай се за канала и запази някъде това видео, за да може да се връщаш и да си припомняш казаното, докато не го усвоиш като ритуал. Първата стъпка е да изчистиш желанието си. Какво искаш наистина? Маркирай повече пари. Но казвай: искам 10 000 лева чист доход всеки месец чрез работа, която обичам. Маркирай любов. Но казвай: искам топла, вдъхновяваща връзка с човек, с когото се чувствам свободен и истински. Конкретността е горивото на вътрешната реалност. Когато си конкретно ясен, подсъзнанието започва да работи с формата, не само с емоцията. Всеки ден, дори за 3 минути, записвай желанията си. В тефтер, в бележка, в визуална карта. Напиши ги така, сякаш вече се случват. Това е първата форма на магия, писаното слово. Стъпка 2. Изкови новата си реалност с утвърждения. Създай кратки, силни фрази, написани в сегашно време, които утвърждават, че вече си там. Ако си маркирал, ще бъда успешен. Кажи си: аз съм уважаван експерт, който печели добре и обича това, което прави. Ако си маркирал, надявам се да бъда обичан. Кажи си: аз съм обичан, избран и ценен всеки ден. Повтаряй тези утвърждения с глас или на ум, сутрин след събуждане, пред огледалото или докато си миеш зъбите. Повтарянето в моменти на рутина якорира новата идентичност. Ако забеляза, първо ти казах да маркираш кратки думи, това са твоите пътеводители, позовавайки се на правилото за двете най-силни думи, за което можеш да гледаш подробно видео в канала. Трябва да избереш 2 думи, които описват най-силните ти желания. Превърни ги в мантра и не спирай да ги повтаряш. Сложи ги на видно място и точно преди лягане си ги кажи. Започни да ги развиваш като сценарий, докато заспиваш. Точно тук идва ролята на специалния предмет, за който ти споделих. Често започваме даден ритуал, но само след няколко дни забравяме за него или го отлагаме. Именно поради тази причина създадох специално изработен шаблон с красива рамка, на който да въведеш точно 2 думи. Нито повече, нито по-малко. Постави ги на най-видното за теб място. Тук идва ролята на специалния шаблон. Той е създаден според метод, който доказано привлича несъзнателно вниманието. Така ще виждаш твоите думи безброй пъти на ден. По този начин подсъзнателно ще ги закодираш в мисълта си и много по-бързо ще започнеш да излъчваш правилната вибрация, която да промени реалността. Освен това, с покупката на този предмет ще подкрепиш развитието на този канал. Линк към предмета ще намериш в описанието. Стъпка 3. Визуализация. Преживей го отвътре. Затвори очи, влез в сцената, не като наблюдател, а като главен герой. Не гледай себе си отстрани, като във филм. Виж през собствените си очи. Заслушай какво чуваш, помириши, усети с всичките си сетива. Ако визуализираш нов дом, чуй звука на входната врата, докосни дръжката, усети пода под босите си крака. Ако визуализираш професионален успех, чуй ръкоплясканията след твоята презентация. Почувствай увереността в гърдите си. Това е реална симулация на реалността. Подсъзнанието не различава въображението от действителността. Всяка вечер преди сън, 5 минути си визуализирай само една сцена. Но изживяна дълбоко и с усещане, че вече се случва. Законът на предположението не е просто техника, това е промяна на идентичността. Ти не се опитваш да бъдеш нещо. Ти си това. Останалото е наваксване на обстоятелствата. Чувството е тайната, не образът, не мисълта, а усещането. Годард отново и отново ни напомня: не е достатъчно да мислиш за желанието си. Трябва да усетиш, че вече го преживяваш. Да, визуализацията е важна. Но нека сме ясни, образите са носителите, съдовете. Истинската магия се случва, когато ги напълниш с емоция. Стъпка 4. Чувството е вибрацията, която създава.
Сега идва същността на всичко. Чувството е тайната на всичко. То е езикът, с който говориш на Вселената. Без него визуализацията е просто красива картина без звук. Не просто си представяй, че имаш пари. Почувствай сигурността, облегчението и свободата, които те ти носят. Не просто мечтай за любов. Потопи се в топлината, покоя и избраността да бъдеш обичан. Усети как вибрацията в гърдите ти се променя. Как започваш да дишаш различно. Това е реалният момент на проявление, вътрешната алхимия на чувството. Много хора подценяват това, защото им изглежда прекалено лесно, но това изобщо не е лесен процес. Именно тук хората се провалят. Това е фината наука на душата. Истината е проста. Емоцията е магнит. Колкото по-дълбоко я почувстваш, толкова по-силно ще привлечеш тази реалност към себе си. Отпусни се, затвори очи, дишай, почувствай, преживей го, повярвай. Това не е игра, това е създаване. Стъпка 5. Създай ментален сценарий. Историята на живота, който вече живееш. Не си просто човек с желания. Ти си разказвачът на своята реалност. Създай ментален филм, сцена по сцена. Виж себе си в желаната ситуация. Чуй какво казваш. Чуй какво ти отговарят. Усети мястото, където си. Колкото по-ясен и детайлен е този сценарий, толкова по-бързо подсъзнанието ти ще го приеме като истина. А когато то повярва, светът започва да се подрежда по новия сценарий. Стъпка 6. Живей в края. Ето най-мощното тайно оръжие на закона на предположението. Не действай сякаш желанието ще се случи. Действай така, сякаш вече се е случило. Вземай решения така, както би ги взел човека, който вече има тази работа, тази връзка, този успех. Как би се държал днес, ако вече беше богат? Как щеше да ходиш, да говориш или да отговаряш на съобщенията? Това не е театър. Това е активиране на новата ти идентичност. И реалността няма друг избор, освен да отрази тази промяна. Стъпка 7. Последователност и повторение. Ритъмът на проявлението. Законът на предположението не се задейства само от едно мощно изречение или двете най-мощни думи. Това е ритуал, който повтаряш докато реалността капитулира. Повтаряй утвържденията си. Визуализирай всеки ден. Влизай в чувството, дори когато около теб изглежда, че нищо не се случва. Невил го казва ясно. Упоритостта не е отчаяно чакане. Тя е спокойното постоянство в усещането, че вече си там. Ти не чакаш. Ти знаеш. Ти живееш в края, дори светът още да не го е разбрал. Но той ще разбере. Скоро. И запомни. Това не е фалшиво самозалъгване. Това е дисциплина на вътрешната реалност, която задейства механиката на външната. Стъпка 8. Превъзпитай вътрешния си глас. Научи се да слушаш не онова, което казват другите, а онова, което си казваш самия ти. Вътре в теб има глас, който понякога е уверен, но понякога шепне съмнения. Това не е за мен. Не съм достатъчно добър. Никога не съм успявал в това. И точно този глас саботира закона на предположението. Промени го. Съзнателно. Всеки ден. Когато се хванеш, че вътрешният диалог те подценява, спри. Смени канала. Кажи си нещо различно. Аз съм достоен. Аз съм избран. Всичко, което желая, вече се движи към мен. Това е непрекъсната вътрешна хигиена. Все едно настройваш радиостанция. Ако искаш да чуеш симфония, няма да търпиш шум. Затова и тук не търпи вътрешен шум, който не служи на реалността, която създаваш. Стъпка 9. Освободи се от как. Довери се на невидимото. Може би най-трудното за човешкия ум е да не знае как ще се случи, но въпреки това да вярва, че се случва. Но това не е наивност. Това е дълбоко доверие, че Вселената разполага с безброй пътища, които ти дори не можеш да си представиш.
Невил го казва ясно. Не се интересувай как ще се случи. Твоята работа е да го усетиш като реалност. Останалото ще бъде уредено. Ти не си тук, за да контролираш Вселената. Ти си тук, за да създаваш състояние, а тя да го изпълни. Дори това да се случи по най-неочаквания начин за теб. Стъпка 10. Рефлектирай и пренапиши. Понякога, въпреки всичките ти усилия, нещо вътре в теб шепне наобратно. Не мога, не става, това не е за мен. И тук идва тайната сила на Невил, ревизията. Той не само вярва, че можеш да пренапишеш миналото. Той твърди, че трябва да го правиш, ако искаш настоящето да се промени. Всяко убеждение, което не съвпада с желаната реалност, е просто устарял сценарий. Влез в ума си, върни се към момента, където си се усъмнил, провалил, бил наранен и пренапиши историята. Не го правиш, за да се самозалъжеш. Правиш го, за да промениш вибрацията, която този спомен носи. Помни, подсъзнанието не прави разлика между действителност и въображение. Всяка вечер, преди сън, избирай един момент от деня, който не резонира с желанията ти, и го преработвай. Създай нова версия, усети я, повярвай и. Стъпка 11. Благодарност, сякаш вече го имаш. Благодарността не е финалът. Тя е запалката, която активира полето. Тайната е да благодариш така, сякаш вече се е случило. Усети тръпката, спокойствието, сигурността, които би изпитал, ако вече имаш това, за което мечтаеш. Не чакай доказателство, за да бъдеш благодарен. Бъди благодарен, за да го получиш. Това е вибрационният подпис, който казва на Вселената: аз съм готов. Аз вярвам. Аз съм вече там. След като научи всичко това, ти вече не си зрител на собствения си живот. Сега вече ти си сценариста, режисьора, главният герой. Невил Годард ни завеща най-мощното оръжие. Съзнанието е единственият инструмент, от който наистина се нуждаеш. Твоите предположения не са случайни мисли. Те са команди. Твоите емоции не са реакции. Те са магнити. А твоето внимание е писецът, с който пишеш съдбата си. Ако си готов, заяви го. Напиши го в коментар и си го кажи. Аз съм този, който създава. Аз избирам. Аз вярвам. И аз живея това, което съм създал. Как да преодолееш съмненията по пътя на проявлението? Нека сега се изправим пред нещо, за което малцина говорят открито. Съмнението. Да, то идва. И това не значи, че си слаб, а че си човек. Понякога ще се запиташ, дали това изобщо работи? Не е ли твърде хубаво, за да е вярно? Какво, ако просто си фантазирам? И тук е моментът на истината. Не отричай съмнението, преобрази го. Невил Годард ни учи, че законът на предположението не е пожелателно мислене, а активна комуникация с Вселената. Когато предполагаш, че нещо вече е реално, ти изпращаш сигнал. И този сигнал оформя полето около теб, пренарежда събития, хора, обстоятелства. Това не е някаква малка, посредствена идея. Това е универсален принцип. Хора от целия свят, независимо от религия, образование и произход, споделят как този закон е променил живота им. Реални хора, реални трансформации. И всички те започват от едно – вътрешна готовност да повярват преди да видят. И все пак какво правиш, когато се разколебаеш? Върни се към чувството, визуализирай, преживей го отново, повтори утвърждението, напомни си кой си и какво създаваш. Приеми божествената времева линия. Не всичко идва веднага, но всичко идва на време. Това не е магия за бързи резултати. Това е вътрешен път, който те превръща в този, който е готов да получи. Постоянството е пътят, съмненията са бурите, а предположението е фарът, който не угасва. Твоят финален въпрос трябва да бъде: какво наистина желая?
И мога ли днес да започна да живея така, сякаш вече го имам? А сега ще те помоля да ми отговориш на един въпрос, за да ми помогнеш в развитието на този канал. Искаш ли още видеа, свързани с философията на новото мислене? В България все още не се говори особено за това, но това е философско-духовно движение, възникнало в края на 19 век, което включва идеи, че ума или мисълта имат сила да влияят върху реалността, включително върху здравето, обстоятелствата и личната съдба. Това движение лежи в основата на много днешни учения за позитивното мислене, закона за привличането и личностното израстване. То обединява духовност и практичност, но не принадлежи към нито една конкретна религия. За съжаление, на български има само общи приказки, свързани с тези принципи, и почти никаква систематизирана, практическа и приложима информация. Ако това видео те е докоснало, остави знак. Дай своя коментар или го сподели с приятел. Не забравяй, че винаги си добре дошъл тук, когато имаш нужда да си спомниш кой си. Защото не само, че мечтите ти са възможни, те вече са на път.